Добро. При YouTube. Ние сме втория път. Колко? Точно 3 седмици ли е? Утро YouTube. Ново видео. Планът за днес е правим закуската. След около 40 минути ще се видим с Виктор, да види формата, как изглеждам. Ще направя една тренировка за ръце, която ще покажа. Днес е втори ден от моят рефит. Не съм го снимал, но ще ви покажа абсолютно същото нещо, което съм ял вчера. Сега бързаме, отивам да се видим с Вики. Next. Veio de longe pra brincar, de casinha comigo. Sapeca não imaginou que ia correr perigo. Pego no início da tarde, vou embora só de manhã. Brigamos pra caralho, sapo perereca. Ага. Имаш храна преди да тръпнеш стомаха. Да. Ето се някак. Така добре? Добре е, да. Да. Тук Косите също трябва. всяка те хапвало трудно. Ръката горе. Да. Да. Само, че трябва да ги стегнеш малко по-хубаво да изкараш всички Оп, въздух. ей, Да. това е. Имаш кости, изкарваш въздуха и те е хубаво като миниш на тръж. Да. И Да. след завърташ към върба просто. Ръката? Горе ли държи? Не вече, дали само... Изкарай си гърба. Дали както си? Добре. Тъй, както си тъй, и после да върташ така вече. Ти как изкарваш глава? Така удобно ли ти е? Може би. Защото не е нужно да го По-скоро е така. Не е нужно да го направим, има много развити латисимуси. Те прави, че няма да си има Оп, топ си, да. Без ръката там. Виж както ти удобно си го отвориш. Да, супер.
Само десния лап, май. Не десния лап, десната ключица, да. Отворя. Лопатката. Отвори го наново направо. Той сега не е разпомпил. Мога да няма посеща. Е така. Сега ти отворя. Тук е това, което напри да си пуснеш ръцете надолу, ти подчерта, примерно. Я пусна другата Кондицията на латисимост. с пуснатите ръце. Няма остане сега. Отвори хубаво латвията и пусни ръцете върху тях, стигни корема. Карай въздух. Много е хубава тая пълда. Тък му се прибрах, изкъпах се. Това ми е второто хранене за деня. 140 грама ориз, 250 пилешко, малко зеленчуци. Да заредим малко, че вече почвам да треперя. После отидохме при Калин да видим какво става при него, как върви неговата подготовка, защото той ще се пуска с мене. Даде ми някой друг съвет. Как да си прибирам талията, как да си удрям позите по-правилно. Сега ще си доизям порцията и ще покажа следващата каква е. Ето го и третото хранене, пиле с ориз. Абсолютно също като предишното. Оказа се, че нямаме телешка кайма вкъщи. Сега ще направим една бърза разходка до Фантастико. Да видим какво има. Какво е това? Къри. Къри. Да взимаме къри. Ето така се прави. Паркираш количката и изчакваш да ти доставят пратката. Сега се почиваме. Правят промоция на ЗЛБ, аз си викам, че съм на диета. Не мога. Това си е. Мраволяк. Мръвка. Месалак. Те с какво се правят, да? Знаеш? Кое? Те от какво се правят? От всичко. От всичко? Да. Тук е опасно да се разхождаме по принцип. Ох, мамо. Мале. Не е добре за теб. Това е. Protein cookies. Шоколад и боровинка. Уж. Къде видя боровинки? Трипл чоколад? Това не знам дали е за... Това е друго. И това май с... не, черен шоколад. Не, бял шоколад май няма. Чоколад чип. Чоколад чип. Това е супер бейсик. Това ще правя компания тая вечер. Cookie Field. Chocolate Salted Caramel. Сигурно ще са хубави. Това е да дойдем само за телешки кайма и да си напълним отново количката. Абсолютно всеки път така. Упсис. Мале. Значи хора, аз съм голям фен на бисквитките и честно казвам, Ореото е супер, обаче няма нищо друго като на Милка и тези стандартните, които са пълни с Който шоколад. отвори за тях. Ти. Тези не са толкова хубави, колкото с обикновения шоколад. Така че, силно препоръчвам да си вземете от тези. Сигурно всички вече сте го опитвали, но аз да си кажа моето мнение. Непоискано. Професионално непоискано мнение да си кажа. Значи такъв ни е късмета цял ден. Торбата се съдра. Хубаво, че не го изсипахме всичко на пешеходната пътека, че си... Нали? Така ще се прибирам вече. Миша, здравей! Как си? Ето, че се завръщаме в кухнята на Рали. Сготвяме 2 яйца, телешки шоу, 200 грама, 1 кг картофи, 500 грама обикновени, 500 грама сладки картофи. Това ми е четвърто хранене за днес. А ето тук стои на Рали хлебчето, което си направила. Аз мога само да седя и да си мечтая някой ден след състезанието. Със сигурно ще си хапне такова хлебче. Иначе за поръчки каза, не я търсете. А това, като за финал на вечерта, последното ми хранене,
Много абсолютно също като закуската, само че този път съм сложил 100 грама ягоди вместо боровинки. Отново си има банан, черен шоколад, 10 грама фъстъчено, протеина прах, който се разтворя на кремче. И това ми е последното преди лягане. Та това е общо взето за деня. Показах ви всичките хранения, които изядох днес. Направихме тренировка, направих кардио, направих крачки, ползинг. Вики ме видя днес как си изглеждам. С Калинката направихме малко ползинг, той да ми покаже някой друг съвет, кое как става, как да издишам, как да отварям гърба. Общо взето всички бейсик неща, които ми трябват преди самото състезание. От тук нататък трябва да продължа да се упражнявам всеки ден с ползинга, за да го нацеля точно както трябва на самата сцена. Последно захранване, което правим. Мишинка вряка, може да я снимаш. Ето тук долу. Ето е Мишинка. Миши! Оп! Чакай да я взема. Няма тук, биби. Здравей! Дойде да ме види. Да каже и чао. Да приключим видеото заедно. Та, исках да кажа, че в последните 3 седмици друго зареждане няма да има. Даваме газ колкото може, да изкараме финалните килограми, които ни остават. Може да се абонирате за профила, може да споделите видеото на приятели, ако искате. Последете ме в TikTok, ще качвам рецепти, както бях казал. В Instagram, там ще има готини снимчици, видеа и така нататък. Да, това беше от мен. Това беше от видеото 3 weeks out. Ще се видим на следващото видео 2 weeks out, 1 week out и така последицата до Peak Week, след което ще снимам ревърс диета и живот и здраве, бълк и така. Чао, чао. И ни кадрички на Мишинка. Мишинка. Кажи чао, Миши. Ейде, Миши, чао. Казва ви чао. Ой.